Много ми хареса Георги Лозанов. Ако взема последния въпрос, какво е за вас оргазма, Ненчо Балабанов? Не знам какво. Сега той описа оргазма много добре. И така е спрял. Аз обаче да ти кажа най-любопитна подробност на теб и на нашите зрители. Добро утро на всички. Здравейте. Народ сте свирили часовниците. Защо тялото на човек, когато заспива, има и такива конвулсии, леко се разтриса на места, знаеш? Притръпване, да. Да. Това идва от същия такъв аналогичен момент, че усещане за смърт, усещане за умиране на мозъка и тялото реагира, за да си каже и за да си докаже, че не е умряло, а само е заспало. Нервен импулс. Да. Така че това е един мини-оргазъм, който ние изпитваме всеки път, когато заспиваме. Днес не успяхме да ти го доставим, защото трябваше да станеш по-рано с един час. Толкова рано станах и времето е такова пролетно и топло навън, че какво да ти кажа. Честита пролет, между другото. Честита пролет. Георги Лозанов говореше за това, че на любовта и трябва 14 000 думи. На тебе колко ти трябват? Това е много интересно. Аз не ги броя много. Аз гледам и да не е само на думи. Много така плавно гледам да разпределям думите и действията. Делата и думите. Така че като бройка, не знам, никога не съм си мислил, не съм изчислявал. Не ги слагам под общ знаменател нещата. Както дойде, каквото е усещането, отвътре каквото ми говори. Колко любов влагаш в нещата, с които се занимаваш? Ето сега, примерно, ти играеш един образ на полицай. Да. Ченге. Инспектор. Инспектор. Да. Който обаче не е типичният български вариант на полицай. Ами не, моя герой е, как да кажа, моя герой, въпреки така крехката си възраст, има такъв сериозен бекграунд, завършил е, специализирал е в Интерпол, завършил е магистратура по национална сигурност. Много е напред в материала на тези, така бих казал, млади години, на които... И не е излязъл в почивка, за да мина 42-ма, примерно, френски туристи, без паспортна проверка, в един и същи момент. Не, този е много сериозен моя герой, работи постоянно, опитва се да балансира между... Да бъде младия началник, така наречено, защото Краси Ранков, героя на Краси Ранков, комисара ме оставя да го замествам, когато той отсъства. Когато старото Ченге почива. Точно така. Аз съм младото Ченге, което е, за едни комисаря, комисаря го оставя да бъде шеф на едни хора в това управление, на едни служители, подчинени, които думи нямам да ги опиша. Но пък е толкова забавно и толкова е хубаво. Кажи ми обаче, имам ли си реални случки с полицаи, като те спрат заради всичките ти роли, имитации? Имал съм много интересна случка с един фиш. Близо до Шумен ли беше, някъде близо до Търговище, ако не се лъжа по-скоро. Минавам се, аз тък му бяха излезли клипчетата на моите най-първи клипчета, преди Фейсбойко. Ние сега ще пуснем някой от тях в поредица. Да, хората ги бяха гледали вече явно, доста сериозно в интернет пространството. И аз съм минал с... То било 60 ограничението, аз съм минал с 67. Така. Нещо такова. И хоп, палката. Бихте ли... Той дойде, нали? Не знаеше естествено, че съм аз. Като отворих прозорица, вече като ме видя, усмихна ми се и каза: елате сега, елате при нас. Слязох, отидох до тяхната кола и те: айде сега и ние да ви поздравим с едно клипче. Така. И колата ми как минава точно оттам, каква е скоростта, всичко, и се посмяха така. И аз бях: еми, хубаво се поздравихме, ама сега какво ще правим? И той каза: не се притеснявай, фиш. Много е малко нарушението, нали? Не е толкова страшно за акт, така че едно фишче и го плащаш и си готов. И аз така се опитах да го възприема на шега, защото и така с отведрата му страна. Защото все пак беше малката беля, а слава Богу. Тоест написаха ти фиш? Написаха си ме фиш. Ако беше имитирал Бойко Борисов, дали може да ти се размине? Според мен не, защото ето сега, както покрай Европредседателството е затворен целият паркинг на НДК, примерно, аз имах едно участие там и момчетата се така усмихнати и викам: не мога ли тук да вляза сега да паркирам? И те: няма как, покрай Европредседателството паркинга е затворен. Ти пробва ли с гласа на Борисов? Да, аз казах: и какво сега, премиера е казал, никой няма да паркира, тук и край. И те: ами я пробвай Соня Глас. Викам: ако ви кажа Соня Глас, ще ме пуснете ли? Е, не, нямаме право. Викам: тогава да оставете да си свърша работа. Няма да хабиш патрони излишно. Еми защо, да, когато не се налага. Добрите имитации какво ти дават? В смисъл, това някакъв път ли е? Добрите имитации са сериозна част от... Като цяло имитацията е основата на актьорската работа. Затова още в началото, когато 2015-та се случи големия бум покрай моите клипчета и покрай образа, ето го и бате Веско,
хората казват, добре бе, най-добрия имитатор. Това е следно да кажеш на някого най-добрия актьор. Защото имитацията е основата на актьорското майсторство и на актьорлъка като цяло. Ти цял живот събираш образи, гледайки, наблюдавайки страшно много наоколо какво се случва и попиваш и след това влагаш тези така наречени имитации, комбинираш ги по определен начин, за да се получи съответния образ, който правиш в театъра. Но и това е много особена сатира. Това е някаква наблюдателност за другите хора, която е много интересна. Ами да, много е важна. За изграждането на образа е много важно това. 15 години господари на ефира правите. От колко време вече си част от тях? От 3. 3 години. Да. Има ли история, която наистина много те е впечатлила за това време? Въпреки, че сега е трудно да превъртиш тия 3 години, да ми кажеш веднага. Ами има всякакви истории, които са така и много забавни, има и много сериозни, има и такива, на които ти се насълзяват очите. Примерно, една последна си спомням, защото те са много, наистина, но една по-прясна, една възрастна жена, която рисува страхотно картини и ги продава на улицата, излиза на улицата, на студа, нарежда си картините, очаква, по 40 лева е сложила женицата на картина, те са прекрасни, наистина много професионално изпълнени картини, а тя на около 90 години. И се оказва, че тя издържа внучка си, която е на над 20 годишна и на още много хора помага. Един вид тя си гледа семейството, а не работи, тя е пенсионер. За жалост, знаеме колко са пенсиите на пенсионерите при нас. И милата прави нещо, рисува нещо и с една благина такава, въпреки всичко, беше доста позитивно интервюто с нея и беше, хората се отбиват, гледат ми картините, радват им се, не всички имат възможност да си ги купят и така да допринесат за това аз да взема някой лев да изкарам, но се радват на моето изкуство и мен това ме топли. На финала, така да те питам, много просълзяващи истории. Коя е картината, която ти искаш да оставиш в твоя път до тука? Усмихнатата действителност. Това е картината, може би, която аз искам да рисувам през целия си живот. Ежедневно. Да, и да оставям след себе си. Затова и съм много щастлив, че съм част и от новия сериал «Полицаите от края на града», който... Да покажи ли чашата? Покажи чашата в тази специала. Ти нарочно ли я донесе тази чаша? Не, дадоха ми я тук твоите колеги. Ти си я взел, сложил си я. Айде сега, ти пак се да изкараме версията. Сериала стартира страхотно. Да, имаме третия епизод вече, който миналия петък. Рейтинга е страхотно висок. Нашите очаквания се оправдаха в пъти повече, отколко дори сме очаквали. Хора в чужбина ни гледат. А връзки в полицията, в Америка, това не предизвиква ли? В Калифорния. Ами не знам, ще видим, да не се налага. Да не се налага да ги изпитваме. Интересен случай има, примерно в Калифорния, два съседни двора, където живеят българи, в единия двор, в едната къща гледат сериала, а в другия се чува смях, т.е. те чуват смеха от едната къща през оградата, през двор. Какво се смеете толкова? Какво гледате? Абе, гледаме един нов български сериал «Полицайт», пуснете си го в Калифорния, разбираш. Така че това е много хубаво. Ехото разнася. Ехото разнася е много хубаво, че така се получи много добре и развеселяваме хората. Затова казах и усмивка, рисунката на усмихнати хора, на повече позитивни хора, защото усмивката, това настроение при повдигнатото, ако ние сме заредени и усмихнати, ние, как да кажа, привличаме от Вселената такива хора около себе си, такива събития около себе си и така действително си изграждаме за себе си. Ненчо, благодаря ти. Инспекторе, много беше приятно. За мен благодаря. Беше чест и удоволствие да пием по една хубава вода и си поговорим с теб в тази ранна пролетна утрин. След малко, примате Александрина Пендечанска влиза в студиото.